Историята на Капрони започва през далечната 1926 година, когато на 6 декември е основано в Казанлък аеропланно училище. През 1927 година е сключен договор с чешката фирма Аеропрага за построяване на самолетна фабрика. В следващите две години, от 28 до 30 година, Аеропрага произвежда в Казанлък карусерии за автомобили Chevrolet. През 1930 година фабриката става собственост на италианската фирма Капрони. От 1942 до 1945 година имаме държавна самолетна фабрика. От 1945 до 1960 година се произвеждат различни продукти, като например шевни машини, оборудване за лекарски кабинети, центрофуги за мляко и така нататък. Машиностроителният завод Хидравлика функционира до 1990 година, когато е преименуван в Капрони. Понастоящем Капрони е производител основно на хидравлични елементи и системи от почти цялата гама на хидравличните изделия, като основната част от продукцията е в хидравлични зъбни помпи с приложение в автомобилната промишленост, особено в автомобили с скоростни кутии с двоен сух съединител. Сред големите клиенти на Капрони са световно известни фирми в бранша, като Магнети Марели, Bosch, Hidac и Atlas Copco, като 40% от реализираната продукция на Капрони се пада на автомобилната помпа, която е за Магнети Марели Италия. Магнети Марели Италия е поддоставчик и изнася своята продукция към страни като Бразилия, Индия, Китай, като автомобилите, в които тази помпа се вгражда, са Fiat, Volkswagen, Renault, марките на General Motors, Opel. От казаното до тук вече на всички е ясно какво представлява Капрони. Аз ще се опитам да разкажа набързо начин на организация на производство в Капроните и средства, с които успяваме да управляваме това производство. За по-добрата организация ние закупихме ERP система, с която вече около повече от 10 години управляваме производството. От момента на пущане на поръчките в посредством системата ERP всички хора в фирмата знаят какви задължения имат. Всеки, който има да доставя някакви продукти, всеки, който има да изработва определени детайли по мрежата, изградена в Капрони, се получава задачите и ги изпълнява по най-добрия начин. Други софтуерни продукти, които ни помагат да вършим добре работата си, това са продуктите, с които разполагат конструкторите. Това са SolidWorks, AutoCAD, а от друга страна и технологиите за правилно и точно изработване на приборите и симулация на процесите по време на работа на машините, които могат да бъдат имитирани. SolidWorks в Капрони е въведен през 2010 година с един лиценз, като в последствие се закупиха и други лицензии. В момента в Капрони разполага с мрежови лиценз, в който работят повече от 15 инженера. На SolidWorks се проектират голяма част от изделията на Капрони, хидравлични клапани, разпределители, хидравлични зъбни помпи и мотори, също така електродвигатели и хидравлични агрегати. Наскоро в Капрони въведахме и SolidWorks PDM. Целта на PDM-а е да събере и поддържа в актуално състояние огромната документация, която е в Капрони. Но също така да събере на едно място цялата информация и история на определено изделие. И нашата идея беше при въвеждането на PDM-а така да се направи структурата, че да позволи да съхраняваме тази история за всяко едно изделие. За тази цел в PDM сме включили всички отдели, които са пряко или косвено свързани с разработката на едно изделие. Това са отдел пазари, които водят кореспонденция с клиенти, отдел снабдяване, осигуряват оферти и доставки на детайли от външни доставчици, отдел икономика, които пресмятат себестойността на изделието, отдела по качество,
те прилагат в PDM протоколи от измервания на детайли и отделите, които са основни за PDM, това са конструктивен и технологичен. И по този начин цялата информация за едно изделие е събрана на едно място и е достъпна за всеки, който, разбира се, има определените права да я ползва. Сега усилията ни са насочени към създаването на библиотека от стандартни елементи, които да могат да се използват от всички конструктори в своите изделия. Тъй като в Каприони е въведена ERP система, изключително важно беше да се направи интеграция на PDM с ERP системата, която съвместно с екипа на Дитра беше осъществена успешно. Благодарни сме на екипа на Дитра за огромната работа, която извършиха и изпълниха всички наши изисквания и допълнения, които поискахме в PDM. И по този начин направиха възможно PDM да заработи пълноценно в работната среда на Каприони.